Здравейте отново, вече 8 часа и 10 минути. Гледате Европа сутрин по телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Първият ми гост днес е Трайчо Трайков, бивш министър на икономиката и енергетиката. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Много се коментира последните дни, господин Трайков, нещо, което не сме виждали поне до сега. КРИБ и Петролната и газова асоциация. Българската петролна и газова асоциация официално напусна КРИБ, каза, че тя е била заблудена за това, че КРИБ са излъгали нейните надежди, за това, че всъщност закона за енергетиката беше отложен да влезе в сила чак след 6 месеца, че това ще доведе до така допълнителен сив сектор, който ще продължи да работи, и това стана на фона на заплахата за български жълти жилетки. Хората от малкия бизнес, които ще излязат на протест. Вашия коментар за този казус. Има ли война между Кирил Домусчиев и Валентин Златев? За закона на горивата, за който говорим, не може да се отрече, че така оптически погледнато има всички признаци наистина на лобистки закон. И по замисъл, и по изпълнение. Използва се предлога, който винаги в подобни случаи върши работа, за ограничаване на контрабандата и злоупотребата с режима за внос и продажба на горива. За това винаги прави нещата малко щекотливи, тъй като не може да се отрече, че такъв проблем има. Да, има. Безспорно могат да се намерят примери за злоупотреби на малки бензиностанции с тази акцизна стока. Но големият ефект от започването на действието на този закон ще бъде без никакво съмнение допълнително ограничаване на конкуренцията. В случая обаче не мисля, че това е наистина основната движеща причина за действията на КРИБ, макар че тя би могла да бъде такава, тъй като в организацията членуват доста компании, за които по-високите цени на горивата ще имат негативно отражение за бизнеса им. В случая по-скоро виждаме резултата от противопоставянето на компании, които не просто ги вълнува, не просто цената на горивата, отвлошената конкурентна среда, а дейността като такава, тъй като те притежават бензиностанции. Това са основно компании от строителния и от минния бранш. И мисля, че това направи проблема толкова явен. А всъщност не е ли странно, че се водят разговори на такъв тон? Кирил Домусчиев онзи ден пред BTV каза, пълна порнография е в енергетиката. В смисъл, не сме свикнали като че ли толкова остър тон и от страна на него, и от страна на Андрей Делчев. Андрей Делчев, който е шеф на Българската петролна и газова асоциация, казва, че ще се с отлагането на закона, това значи изгубени за бюджета данъци, акциз и ДДС от порядъка на 700-800 милиона от сивия сектор. И това означава да се забави събирането на тези данъци. Кой е крив и кой е прав според вас? И защо на такъв тон се води този диалог през медиите? Ами, очевидно, че вероятно са изнервени хората, защото интересите са големи и са истински. То не е някакъв измислен проблем, върху който може да се профанизира. Проблема е истински. От една страна, големите асоциацията, за която говорите, те са инвестирали много в приемането на този закон. От друга страна, компании, които ще загубят много от въвеждането му. Така че, особено пък ако е имало период от време, в който не на всички е бил ясен замисъл и стъпките на другия, така, не мисля, че може да се учудваме толкова много от изпускане на нерви и повишаване на тона. А защото буквално Домусчиев казва, че този закон се е прокарвал от един единствен човек, че те са срещнали арогантност и монолог, че целта е да се затворят малките бензиностанции и да останат само големите. Защо тогава приемаме такъв закон, ако нещата стоят по този начин? Защото в Народното събрание няма достатъчно компетентни, трезви разсъдъци, които да предотвратят подобни глупости. Това е пример за такъв закон, но не единствения. През това Народно събрание, вносителя. Да, през това Народно събрание може да мине всякаква така изкривена законодателна инициатива. Смятате ли, че след това отлагане от 6 месеца и цялата реакция и целият скандал, защото предстоят срещи, от асоциацията поискаха среща и с премиера Бойко Борисов, че този закон всъщност изобщо ще влезе в сила?
Положението е твърде нестандартно и трудно за изпълнителната власт, тъй като това е вече приет закон. И той може да не влезе в крайна сметка в сила, единствено ако Народното събрание го промени по някакъв начин. Така че, вероятно, ще има всички шансове скандала да се разширява, да се ескалира. В каква посока могат да се промените, така че да бъдат по някакъв начин защитени едните интересите и на едните, и на другите? Най-добрият, единствено верният начин за елиминирането на такива проблеми, говорим за легитимни интереси, защото ако интересът ти е да извличаш монополна печалба, тогава хода на размисъл е точно в тази посока. Приемане на закони, които изхвърлят конкуренцията. Ако обаче интересите са ни да имаме възможно най-конкурентни ниски цени на горивата в полза на и на целия бизнес и на всички потребители, тогава мерките са в съвсем друга посока. Те са в разширяването на възможността за конкуренция, основно по отношение на режима за внос на горива и използването на акцизните складове. Mm-hmm. Там е основната пречка в момента. Пък с този закон се опитва допълнително да се ограничат малките бензиностанции, дори тези, които работят по правилата на ограничения пазар на акцизни складове. Това е един вид следваща стъпка. Затова, от гледна точка на пазара и на потребителите, трябва да се работи в посока либерализиране на режима за внос. Казвам го с ясното съзнание, че това трябва да върви ръка за ръка с стъпки за възможност за предотвратяване на всякакви злоупотреби, каквито има. А понеже споменахме цените на горивата, знам, че преди Нова година имаше и серия от протести срещу повишените цени, а сега са по-ниски цените. А на къде ще вървят нещата там? По-ниски са на бензина, на дизела не. И чак човек подозира, че бензина падна по-бързо, за да може да се демонстрира като статистика, докато дизела остава необичайно скъп в сравнение с бензина. Ако погледнете какво е съотношението в почти всички останали други европейски пазари, никъде няма такава огромна разлика в полза на цената на дизела. Защо се получава така? Добър въпрос. Защо се получава така? По същата причина, защото пазара го позволя. По-скоро не пазара, условията в България. Как да се променят нещата и въобще какво да очакват хората? Сега като ви гледат, като биш министър на икономиката, като човек, който разбира от темата, цените на горивата нагоре ли ще вървят следващите месеци? Сега слушахме за тежка зима, която ни очаква, за повишени цени на тока, на водата, на парното и какво ли не е още, а горивата? Няма причина за това, тъй като цената на петрола трайно е ниска, въпреки че в последните дни имаше известна корекция обратно нагоре. От 52 долара, до където беше стигнала, се върна до към 61-2. Но цените на горивата на дребно в момента по-скоро съответстват на цена в някъде по-скоро близо към 70 долара. Отколкото по времето на този продължителен спад към 50, цените си стояха същите. И търговците и производителите, техният рационал за това е, че пазара не е толкова. Има известен времеви лаг, в който се адаптират цените на дребно към цените на петрола, но вече това продължава доста време и отново трябва да почнат да се задават въпроси, защо цените не се понижават допълнително. Дойде и този момент, казвате. Още нещо, което излезе като тема в петък, ако не се лъжа. Сега, покрай повишението на цените на тока, държавата ще укрутява, както пишат от Медиапул, цената на тока с проверки на електромери.